Чове, дай да продължаваме там бяхме стигнали. Така, сега да влезем при мацката. Как се, маце? Не. Чай, сега тук имам активност върху тия врата. Врата е отвори са. Тук бяхме. Но ли още вратки? Се е затворило. Тук няма никакви вратки, освен с това. С това. Чакайте. Аз тук имам ключ за някаква стая. Я купиши. Амая билдинг. Един център да кей. Я мапа да се отворя. Мая, че трябва... Я, аз съм... Е, моя. Шет. Добре. Как ти да е? Да потичкаме. То е ясно, че вече трябва да ходим в другата стая. Тук имаме ли активност? Не. Я, часовника. Да го видим. Отвори се. Как скърца. Тука. Няма нищо. Е, да му се не видя. Значи тук вижте как са изписани китайски букви. Айде, да отключваме. Нашия човек сам почна да трябва да върви. Вот е стъмица, бе. What the fuck? А, това ли беше? Това ли беше цялата версия? На демото. Е, аз ще намеря някакъв начин да играя цялата версия. Как ти да е? What the fuck? Що свършил е на мен, така почна да ми хареса да си игра. Е, добре, ще намеря някакъв начин и ще игра цялата версия. И ще... Шерем. Тогава. Добре, как си дойде, това ще кажа чао-чао. И ще се да ще игра, вече започна да играе. Извинявам се, че клипчето е прекалено ти е кратко. Значи мога да ръцна рестарт гейм и пак да цъкам нова. Много да цъкаме целите си мисики. Но как си да е? Не знам вече какво да записам. Мислим Берлин. И тя е яка, ама... На повечето ми малко по-малко ми омръзва, но на мен много ми харесва. Значи днес мога да запиша на нея едно отделно клипче, още за да е още един клип. Ще ти много кратко, вето и не е... Примерно като другите ми клипчета на нея, 5-6 минути. Както да е. Това ще кажа чао-чао. Мисля се, защо играе, че започна да играе.